В златната светлина на изгрева, сред кристалните извори на планината, се ражда идеята за новия човек. Човек, който носи в себе си новата култура на духа. Учителя Петър Дънов учи, че тази култура не е въпрос на външни форми, а на дълбоко вътрешно обновление, на пробуждане на душата за истинските вечни ценности. Новият човек живее с безусловна любов към всички същества, с чистота в мислите и сърцето, с жажда за истина и стремеж към хармония във всяка своя постъпка. Той търси светлината във всяко изпитание и благославя всичко около себе си, като носи мир и радост. В ежедневието това означава да прощаваме искрено, да помагаме с отворено сърце, да се радваме на малките жестове на доброта и да работим за общото благо с усърдие и смирение. Новата култура е култура на взаимопомощ, благодарност и уважение към живота във всичките му форми. Да бъдеш нов човек е да бъдеш светлина за другите, да носиш мир в себе си и да го излъчваш навън, създавайки хармония и красота около себе си. Нека всеки ден избираме обновлението, любовта и хармонията като път към по-добър свят. Нека бъдем носители на доброта, светлина и вътрешен мир, които да озаряват живота ни и живота на всички около нас.